външното тяло на климатика. Това е което се запали. Работеха ли климатиците? Климатиците не са работили не само днес, те от няколко дни са пускани, просто защото нямаше мероприятия в камерната зала. Кажете ми, шалтера беше ли паднал, тъй като една от причините, това е късо съединение, вероятно. И предполага веднага да бъде свален шалтера при такова. Вашия екип също беше вътре, като влязахме видяхте, че предпазителите ни бяха паднали. Което означава, че климатика не е работил и не е дал на късо. Ако е дал на късо, предпазителите ще да паднат. Вашите подозрения тук нататък, как ще работите, какви действия ще предприемете като председател на читалището тогава, за да се изясни този случай и да се подеме размен? На момента така да импровизирам ще бъде малко наивно. Ще трябва да го обмислим първо как да се защитят всичките тези съоръжения. И едно от нещата, което трябва да направим е да оставим в ключови за всички такива конфликтни точки при дежурния в общината, който благодарение на него тази вечер, че се беше намесил, и бързата реакция на пожарната, всичко се предотврати на време. Ще помислите ли да се охранява цялата сграда след ами, този интерес? Хубаво би било, обаче това е пак въпрос на разчети, за да разберем дали ще можем финансово да се справим. Е, общината, надяваме се да помислим. Е, и аз много се надявам, но... Подозирате ли, че може да умишлям палеж? Не мога да кажа нищо в момента. Не бих се разрешил импровизации. За първи път ли се посяга на читалището? Има такъв проблем до сега в годините? Имате ли информация? Точно за такъв проблем, за запалване на външно тяло на климатик или за неговото късо съединение, сега не искам да изпреварвам събитията, аз не си спомням да е имало.